Башкирия е суверенна република в състава на Руската федерация и обхваща част от предуралските територии. Още от 16 век е разделена на 4 области. Техните общи граници се събират там, където се сливат реките Уфа и Белое. На това място е издигната столицата Уфа. Тази година на 12 юни градът ще отпразнува своята 430 годишнина. Днес той заема площ от 468 квадратни километра и има над 1 милион жители от близо 100 националности. Тук са съсредоточени около 40% от промишления потенциал на републиката. Славата си на Уралски промишлен център Уфа и Башкирия дължат на богатите природни запаси. В републиката има 177 нефтени находища и 1170 находища на благородни метали и полезни изкопаеми. Днес в гореща линия на програма всяка неделя телевизионен мост с Уфа, Башкирия. Професор Ернст Молдашев, автор на сензационните книги "От кого сме произлезли" и трагичното послание на древните, разбунили световната читателска публика. Какво се крие за числото 6666? Очаква ли се ново преместване на земната ос? Съществуват ли паралелни светове? Бил ли е човекът отново клониран? Мит или реалност е генофондът на човечеството? Професор Молдашев е учен със световна известност, извършил първата в света успешна очна трансплантация и изобретател на уникалния биоматериал алоплант, стимулиращ регенерацията на човешките тъкани. Има 52 патента в Съединените щати, Германия, Франция, Швеция, Италия. Телевизионен мост с Уфа. Професор Ернст Молдашев. Сега. Добър ден! Добър ден. Драго ме е, че приехте поканата ни. От кого сме произлезли, вашата книга "От кого сме произлезли", ваша книга се появи през 98-ма. Появилась в 98 году. Точно така. Някакви корекции в хипотезите от тогава? Корекции има от този тип, че всички хипотези намират потвърждението си и то все повече и повече, но те се усложняват. И аз мисля, че в това е корекцията. И експедицията до планината на боговете, както ние наричаме Тибет, много ни даде. Глеждането в човешкото око, Вглядывание в человеческий глаз дало ли е особени пророчески способности? Вижте, мога да кажа единствено това, че както за главната ми професия, това е лекуването на очите, офталмологията, то и тези изследвания ми дадоха следното. Помните ли в първата ми книга, ето, аз ще ви покажа руското издание, тази книга пък е българското издание и мога да кажа, че се описва тъй наречения феномен на самати. Това е само консервацията на човешкото тяло. Т.е. човекът, когато медитира, се намира в едно състояние, когато неговото тяло е като консервирано. Ние направихме в Хималаите хипотеза, че влагата в човешкия механизъм преминава в неизвестно на науката четвърто състояние. Ние знаем, че водата бива твърда, течна, пара, газообразна, но има, според нас, още един вид вода. И това е еластичната вода. И когато ние изучихме феномена на сомати, то започнахме да търсим тази вода, нейното четвърто състояние, и я намерихме. Оказва се, че тази вода съществува в природата, в определени участъци на живите организми. И тази вода ние успяхме да получим. Тази вода ни позволи да създадем серия от тъй наречени водни трансплантанти, и тя успешно се използва за лечението на много и много различни заболявания. Ако вие не бяхте толкова известен и международно признат офталмолог, и ако не бяхте направили трансплантация на очи, по същия начин ли щяха да бъдат посрещани вашите хипотези?
Това мисля, че е много интересен въпрос, умен въпрос. Наистина, ако аз не бях известен офталмолог, ако не направих трансплантация на окото, то сигурно моите хипотези щяха да бъдат срещнати по друг начин. Мисля си, че няма гениални или талантливи хора. Считам, че има просто чисти работещи хора и неработещи хора. И Бог, самият Бог, е предназначен да реализира тези идеи сред работещите, а не сред мързеливите. Бог помага на онези хора, които наистина работят и които претворяват неговите мисли и то в практиката. Нещо повече, отговаряйки ви на този въпрос, искам да ви кажа, че аз много вярвам в интуицията. Интуицията е онова, което е всъщност подсказването от Бога. Когато правих първата трансплантация на око и тя се получи, то тогава аз отидох при Тамара Горбачова, това е първата ми пациентка от Киев, и когато тя вече лежеше след анестезия и аз имах в ръката си вече инструментите да започна операцията, чувствах, че нещо обаче не мога, че някаква интуиция ми показваше, че не трябва да правя на сила. Аз си свалих ръкавиците, хвърлих ги в кофата и казах: аз днес няма да мога да оперирам. След седмица отидох, направих операцията, работих много заинтересовано и Тамара Горбачова сега е зряща. Тя често идва при нас, пристига при нас. Аз казвам: Тамара, налей ми един по-силен чай. Тя вижда всичко, ходи, прави всичко. И в това ново око бяха заложени знания и хипотези, които са именно описани в моите книги. Знаете, че сериозните учени, например американските учени, европейските, московските, са дълбоко материализирани. И трудно е да се докаже, че главните идеи идват от Бога. Много учени считат, че Бог е нещо, което е далеч от учения. Но преди това ми кажете, тази Горбачова има ли нещо общо с Михаил Горбачов? Разкажите нам, это Горбачова имеет какую-то родственную связь с Михаилом Горбачевым? Не, просто една и съща фамилия. Хората говорят, че уж тя, Тамара, като че ли има връзка с Михаил Горбачов, но струва ми се, че няма никаква връзка. Ние имаме прекрасни отношения и аз бих знал, няма такава връзка. Искам да добавя за Тамара Горбачова по този случай за трансплантация на окото. Аз повярвах в Бога, знаете ли как? Аз всичко пресмятах. Тази операция премислих с душата си. Това не е въпрос да присъдиш едно око. Аз го направих това око и то го направих от части. Ето, след операцията това ново око започна да свети с ярка червена светлина. С ярка червена светлина. При това толкова ярка червена, пурпурна светлина, че просто беше невероятно. А след 15 дни окото светеше оранжево. След това ярко-оранжевото премина в жълто светене, след това в зелено. Тоест всичките цветове на дъгата. И защо това направено от мен око започна да свети? Всички хора, физиците от Москва, казват, че това е поляризация на холограма. Сигурно са верни, всичко това е верно. Аз не съм специалист, но това беше невероятно, просто невероятно. Вашето обяснение какво е? У вас есть объяснение? Не това на физиците, вашето. Има обяснение.
Моето обяснение е следното. Вие знаете, че всеки орган има свой фантом. Всички хора знаят какво е това фантомна болка. Фантомни болки има човек, когато ако му отрежат крака, той продължава да чувства като че ли го боли пръста на крака. Това се нарича в медицината фантомна болка. А в народа на това му казват душа. И мисля, че това е енергетично тяло, енергетична фаза на организма. Това е излъчване на някаква енергия от тялото. И това енергетично тяло на организма започва да работи. Когато вие направите органа със своите ръце, то навлиза в състава на това енергетично тяло и от това съединение проистича изсветването. Тоест, органа започва да създава свои собствени тъкани. И тук могат да се приведат много научни изследвания, които се извършиха върху Тамара Горбачова. И те се свеждат до това, че не трябва да отричаме един такъв факт, че нашето тяло не е просто моя крак, моята глава, нещо друго има. Цялото това тяло е въведено като матрьошка в енергетично поле. И това енергетично поле, тяло, в някаква ситуация започва да работи. Вие казвате, че трансплантацията на очи, която сте извършили, Вы рассказали нам, что трансплантацию глаза, которую вы совершили, е била ръководена не само от медицинските ви познания, ею руководили не только ваши медицинские знания, но и от резултатите на тибетските ви експедиции. Точно така е. даже результаты тибетской экспедиции. Какво конкретно имате предвид? Что конкретно вы Абсолютно имеете в вярно. виду? Трябваше да се повярва в това, че освен чисто човешкото тяло съществува и енергетично тяло. И то не е едно тяло, а две тела. Работата е следното. Моята серия книги в поиски на града на боговете, това е първият том на тази книга, която е преведена на български език. Ето, това е българското издание. Този първи том е посветен на онова, как аз пресмятах къде се намира градът на боговете, къде е мястото му. И се изясни по всички сметки, че града на боговете се намира в Тибет, в района на свещената планина Кайлас. А това е втория том, който у вас не е преведен. Това е на руски език. Това е втория том, Златните пластинки. И там се разказва как ние намерихме и отидохме до града на боговете. И вече в третия том, току-що е излязъл, което е продължение на при склона на Шамбала. Града на боговете се състои от пирамиди, огромно количество пирамиди. И сега излиза четвъртия том, Матрицата на живота на Земята. Работа е там, че когато съставихме схемата на града на боговете, който се състои от огромни, невероятно огромни пирамиди, то ние се учудихме сами, съставяйки тази карта. И то в продължение на година и половина, че дори мисля 2 години. Това беше огромна работа. Това е обработка на снимки, нали, фотоизмервания и така нататък. Знаете ли какво стана? Стана това, че тази схемата на града на боговете, я показахме на молекулярни биолози от Москва. И те казаха, че това е пространствената структура на ДНК. Това беше най-любопитното. Работата е там, че науката е доказала, че триплета на ДНК е пирамидален.
т.е. че той се състои от много пирамидки. И тези пирамидки, които влизат в тъй наречения триплет на ДНК, тези пирамидки, те много приличат на онези грамадни, колосални пирамиди, от които е направен града на боговете. И тогава възниква въпрос. Какво е града на боговете? Изключвате ли всякаква случайност в тази прилика? Исключаете любую случайность в этой похожести? Ако вие прочетете тази книга, която е преведат на български, последната ми книга, то можете да видите там огромен брой пирамиди. Тези пирамиди съществуват действително. Аз и сега мога да ви покажа тези пирамиди. Това са огромни, невероятни пирамиди. Ето, навсякъде се виждат тези монументи. При това размера на тези пирамидални конструкции надхвърля размерите на Хеопсовата пирамида. Ние внимателно сме скицирали всички. И всичко това се дава в тая книга във вид на рисунки, фотографии. Надявам се, че скоро ще я преведат на български език. И това, че картата, схема на града на боговете прилича на триплета на ДНК, то това, разбира се, може би да е случайно, може би е грешка, има някакво подобие. Но които и молекулярни биолози видяха, веднага казват, че това е невероятно. И аз просто съм изумен. Аз не съм мислил никога за ДНК, никога не съм мислил за това. Но така се оказа и това беше много неочаквано. Вашият биоматериал алоплант е приготвен от тъкани на умряли хора, нали така? Он изготовлен из тканей умерших людей, да? Точно така. Алопланът, биоматериалът алоплан е изработен от материал на починали. В такъв случай има ли пренос на някакъв вид информация? В таком случае существует какой-либо перенос информации? Или от тъканта на умрелия човек? От ткани умершего человека? Отговаряйки на този въпрос, мога да кажа следното. Алапланът, биоматериалът алаплан, е изработен от починали хора. Но как го изработваме? Тази тъкан ние малко я променяме. Тя се консервира, тя се слага в всевъзможни разтвори и се консервира. Но ние променяме водата в човешката тъкан. Сигурно знаете, че човешките тъкани се състоят при децата от 97% от вода, при възрастни 85-90%. Тоест ние се състоим от вода. И ние намерихме това ключе, с помощта на което ни се удава да сменим тази вода на организма. Тази вода е събрана в организма, тя се намира в едни строежи ние тази вода я изливаме и я събираме в едни топчета. И щом като водата се събере в топчетата, а това е тайна, нали, една голяма тайна, как да съберем водата в тези топчета. И щом я съберем тази вода като в топчета, то тя прекрасно се внедрява в чуждия организъм. Ние вече имаме около 1,2 милиона приложения на алопланта и нямаме нито един отрицателен случай. И тя се враства в здравата тъкан, разширява се и
И ние можем с помощта на алапланта да стимулираме разрастването на кръвоносната система, на мускулната тъкан, на костната тъкан, хрущяли и така нататък. Но чуждата тъкан, която се въвежда в организма, тя предизвиква някакво общо въздействие и организма става като че ли по-здрав, стимулира се. И в частност това се изразява чрез това, че при мъжете, които има приложен алоплант, се повишава потентността. Искам да поговорим малко за вашите хипотези за преместването на земната ос. През 96-та вие откривате в непалски... Да, за изместване на осите, да. Идеята за изместването на земната ос ми дойде така. Веднъж с една операционна сестра отидохме в един магазин, за да купим самоучител по английски език. Ние не купихме самоучител, но купихме глобус. И гледам на едната страна на земното кълбо, аз намерих свещената планина Кайлас, за която говорих. А точно на обратната страна са Великденските острови. Това ми се стори много любопитно и след това започнах да си задам въпроси. Взех един голям глобус и след това се срещнах с един математик Шамил. Това е много талантлив математик, който учи гениалните деца на град Уфа. И той създаде математически модел на глобуса и започнаха да се изясняват много любопитни неща. Оказа се, че Великденските острови и от Великденските острови до Южния полюс е 6666 км, а разстоянието от Кайлас до Северния полюс е 6666 км също. Разстоянието между Кайлас и свещените монументи в Стоунхендж в Англия е точно 6666 км. А между тези монументи в Англия и Бермудския триъгълник е също. Между Бермудския триъгълник и Великденските острови пак 6666 км и така нататък. Тоест, всичко открихме това само върху една четвърт от земното кълбо. Откъде идват тези 4 шестици? Ами височината на самата свещена планина Кайлас е 6666 метра. 4 шестици пак. На оня свят казват, че всичко е относително. Оня свят е фрактален и там имат значение тези километри, милиметри и така нататък. Тези цифри имат голямо значение. И затова възникна тази хипотеза, че първият северен полюс е бил на Великденските острови. А след това е станало изместване на земната ос на 6666 км. И следващото извъртане е било пак на 6666 км и пак пак въртеливо движение на 4 шестици до свещената планина Кайлас. И ако още веднъж се случи това, то следващият северен полюс ще бъде един малък град в Америка, който се нарича Одеса, както и украинския град на Черно море. Значи, там, където е малкият американски град Одеса, там ще бъде новият северен полюс. От нашия град Одеса, от този град Одеса до Великденските острови е пак 6666 км. И
Аз, тъй като вярвам в религиите, сравнявайки всички религии в света, които са описани от велики хора, аз също виждам такива съчетания. Аз питам хората, откъде, питам един тибетски учен, откъде имате тая великолепна религия? Той казва, това не е религия, това е разум, това съзнание, пренесени през хилядолетията. И затова всички апокалипсиси, всемирните потопи, всички катастрофи световни се свързват от хората, всички религии ги свързват с това, че е извършен грях, че твърде много зло е натрупано в душите на хората. Ние малко разбираме и не разбираме какво е душевната енергия. Не разбираме това, че нашата душевна енергия може да въздейства много силно. Ние казваме, ето, трябва да има воля на президента. Но ние съзнаваме ли, че с понятието воля нещо влиза в нас? Ние принципно съзнаваме какво е ентусиазма на народните маси. Или да речем революционната ситуация, нали, когато хората имат болни души. И аз мисля, че тази душевна енергия, тя носи някакъв материален, мощен аспект, именно за сметка на това, че в душите на хората се е натрупало зло, злоба, скъперничество и стремежа на земята е да отхвърли от себе си това човечество с натрупаното зло в него. И аз в това повярвах, изучавайки религиите. Има ли още нещо за това преместване на земната ос? Нещо друго? Например, намеса на паралелния свят. Паралелният свят, той все пак се намесва в нашия свят. Аз съм практически убеден в това. И се намесва с по-високо измерение. Естествено е, че ние живеем в триизмерния свят. Ние се движим напред-назад, нагоре-надолу, наляво-надясно. Това са трите измерения. Но има и четвърто измерение, пето, шесто и така нататък. И на Русия много и провървя с това, че главен мюфтия в Русия е Балхат Хазрат. Това е един изключително умен човек. Това е гениално умен човек. Той знае наизуст целия Коран и знае наизуст 15-те му приложения. И той казва, че в Корана е написано, че съществуват повече от 1000 паралелни свята. И тук има един любопитен момент. Според мен, египетските пирамиди, в частност, са място за преход към паралелен свят. В основата на пирамидите е четириъгълна. И ние проведохме много сложни математически изчисления и излезе, че на върха на пирамидата трябва да действа енергията на 5-те елемента. 5-те елемента, това са легендарните елементи. Огъня, водата, земята и водата, и 5-ти елемент е човека. Тоест, върха на пирамидата е мястото за преход в паралелни светове от нашия свят. И онези статуи, които се намират в Египет, колосалните по размер статуи, са статуи на хора от паралелните светове, които са се опитали да създадат нов човек на земята, в нашия свят, който би могъл да владее енергията на духа, т.е. психическата енергия. И за това намерихме редица доказателства. По древните предания се получава така, че хората от четвъртото измерение имат ръст около 4,5 метра.
Тоест, хората от петото измерение имат ръст около 10,6 метра. От шестото измерение имат ръст 18-20 метра. И ако сметнем, то седмото поколение ще са 27 метрови хора. Има манускрипт на тази тема. И ако вземем размерите на статуите, които са намерени в Египет, се получава същото. Едните статуи са 4,5 метра, трети статуи 10,6 метра и така нататък, и така нататък. Тоест, мисля си, че на земята на Египет са идвали хора от паралелните светове. И какво са правили? Ами в долината на фараоните трябва да се види това. Внимателно да се разгледат онези настенни иероглифи. Там са показани различни конвейери за сглобяване на човешко тяло. И, значи, хората от тези паралелни светове са се опитали да създадат духовен човек. Човек, който може с душата си да разбере, че той чрез заклинание може да използва космическата енергия. Да. Защо в Тибет твърдят, че петте елемента въздух, вода, земя, вятър, огън трябва да се схващат като психическа енергия? Този въпрос не е прост. Аз самия се опитах да разбера какво е енергията на петте елемента. И то дълго, не е само чрез една експедиция. Много хора казват, че тези пет елемента, огъня, вятъра, земята, водата и че петия е човека. Казват, че това са чувства, пет чувства. И след това на редица лами им се е отдало да разберат в Тибет каква е енергията на тези пет елемента. Древните религии, древните манускрипти, тибетските, които са много, това са религията Бом, религията на Килаяма и така нататък, и така нататък. То във всички тези религии там е написано, че земята е живо същество. Вятърът е живо същество. Водата е живо същество. Че огънят също е живо същество. И човек е също живо същество. Разбирате ли? И именно тук, в този контекст, те обясняват нещата така, че човек с помощта на своя дух, с помощта на психичната си енергия, трябва да влезе в контакт с земята, с живо същество, с вятъра, също живо същество, с водата, живо същество, с огъня. И тогава единната енергия на тези главни живи същества ще може да премине в паралелните светове и да върши чудеса. И в града на боговете именно е написано, че той е бил построен с помощта на тези пет елемента. Вижте какви чудеса има там. Прочетете тази книга. И там видяхме каменни лазери, дължина половин километър. Пирамидите, например, са от 800 метра височина, а Хеопсовата е 146 метра. Как може да се построи такова нещо? Да. И при това те са абсолютно вертикални строежи. Аз мисля, че енергията на петте елемента е нещо друго. Помните ли, говорих за фантома на човешкото тяло. Мисля, че човешкото тяло се състои от 4 тела, които са съединени един с друг като матрешка.
най-главното тяло е тялото на времето. Това е невидимо тяло, което стои, седи в нас. Има го в нас. Ето, примерно, една клетка на кожата. Те живеят 3 дни. След това расте нова клетка и така нататък. Клетките на мозъка живеят цял живот, а клетките на стомаха, например, еди колко си. Значи това е огромно времево стопанство. И то се състои от енергията на времето. Не трябва да мислим, че времето е само онова, което се отчита с часовника. Великият руски учен Николай Александрович Козирев доказа, че времето е енергия. Нещо повече. Навсякъде в тибетските знания е написано, че времето е мислеща субстанция. Това е най-сложната енергия. Това е най-висшата енергия. Мисля, че това е първото тяло, от което ние сме съставени и което пресмята нашия живот. И при обломките му се образува рак или деленето на клетки, които ни изяждат. Това тяло на времето, според мен, е елемента огън. Така ми се струва. Не съм убеден, но така ми се струва. Вятърът, това е ефирно тяло. Или този фантом ръководи регенерацията, ръста на нашите клетки. Третото тяло е вода. Знаем, че тя е 85-95%. И накрая земята, това е нашето телесно тяло, ръцете ни, очите ни и така нататък. Ето тези тела, съединени в едно цяло, образуват човекът. Това е обединението човек. А човекът е преди всичко дух, който витае в нас, както е описано в тибетските легенди, в нашето самозараждащо се тяло. Друг въпрос. Вие смятате, че човечеството е било създадено отново след всемирния потоп. Вы считаете, что человечество было воссоздано после всемирного потопа? Да, человечество было воссоздано после нека да довърша. Създадено наново след всемирния потоп. От соматите в тибетските пещери. В тибетских пещерах. И твърдите, че след потопа човекът е бил отново клониран. Да. Вы утверждаете, что потоп был снова клонирован. Тогава и Адам и Ева ли са били клонирани отново? Тогда что получается? Адам и Ева тоже были клонированы снова? Я думаю, мисля, че местата за клониране на хора са разположени последния начин върху земята. Ако вземете глобуса, ще видите, че първото място за клониране, това е Тибет, около планината Кайлас. Второто място за клониране е на 1666 км. Това е град Кандахар в Афганистан. И там искам да отида, но едва ли ще успея. И пак през 1666 км на запад е Вавилон, т.е. там, където са били създадени Адам и Ева. И пак на 1666 км се падат пирамидата на Хеопс, египетските пирамиди. И на запад на 1666 км по тая линия се намира планината Тибести, където също има легенди от типа за Адам и Ева. И след това отиваме в Сахарския лабиринт. И така нататък. Мисля, че човек е клониран или с помощта на хора от паралелните светове, или Шамбала. И това е станало на няколко места в света. Да. Горкия Дарвин сега сигурно ви гледа осъдително от небето. Сейчас, наверное, осудительно смотрит на вас сверху. Наверное. Сигурно, да, сигурно. Но ние на оня свят сигурно ще се срещнем. Според вас къде е Дарвин? В рая или в ада?
Мисля, че едва ли е в ада, сигурно са го изпратили в някакъв свят и той в онзи свят, в новия свят, нали, като в свят за четвърто измерение, той живее като един обикновен човек. Но, разбира се, в онзи свят трудно ще измисли такава глупост, че човек е произлязал от маймуната. Когато говорите за следпотопния човек, за клонирането му, вие казвате, че доказателства за това ви дават филипинските хилери. Доказателства тому вы получили от филипинских хилеров. Това са народни лечители. Според вас филипинските хилери проникват в човешкото тяло с помощта на сили от паралелните светове. Така ли е? Мисля, че е така. Но аз ще организирам експедиция през следващата година до Филипините. Аз зная 6 места там, където се намират сериозни такива лечители. Ще ги изучавам и след това ще мога по-определено да ви разкажа до какви хипотези съм стигнал. Професор Молдашев, как паралелните светове все пак избират своите довереници? Я не знаю. Не знам. Я живу в нашем трехмерном. Аз живея в нашия триизмерен свят. Не так, я могу только строить догадки. Мога само да правя догадки. Да ви чуе. Разкажите нам. Това са посветени хора, вероятно. Это, разумеется, люди посвященные, да? Всеки човек може да бъде в една или друга степен посветен, ако той се стреми и много силно мисли. Аз не мисля, че има хора посветени и не. Има хора, които се стремят да познаят и още веднъж да познаят. И именно в този момент Бог започва да им дава знания. Аз имам подозрението, че вие сте посветен. У меня есть подозрение, что вы один из этих посвященных. Не мога да ви кажа. Аз съм учен и през цялото време се старая да мога да разбера тези човешки и медицински загадки. Мисля, че нещо ми се отдава, но в моите книги пише за всичко това и то много искрено. А отделните посветени познават ли се помежду си? Отделни посвященные, они знаят друг друга? Я не думаю. Не мисля. Вы знаете... Алло. Да, мы вас слышим. Нет, здесь, по-моему, уже сейчас какой-то другой эфир. Като че ли започва друго предаване при тях. Има връзка с Германия. 5 минут, да? Давайте, ага. Да. Може би още 5 минути. Питах ви дали отделните посветени се познават помежду си, не ми отговорихте. Я задал вам вопрос, знают ли отдельные посвященные друг друга? Знаете ли посвященные друг друга, да? Знаете ли посвященные друг друга? Вы знаете, посвященные люди посветените хора не очень-то знают. Обикновено не се познават, но поне всички знания посветени на хората, които аз съм анализирал, например, знанията на великата Елена Блаватска, на Елена Рерих, знанията на други такива хора. Те всички като че ли говорят за едно и също нещо. Тоест, техният източник на знание все пак е един единствен някъде. И затова тези посветени хора, които да си противоречат или които да имат борба между идеите, аз не познавам такива. Защото знанието какво е? Цялото знание. Само Бог може да знае. Вие твърдите, вече говорихме за това, че след потопният човек е създаден от хора сомати. Говорили
об этом, что послепотопный человек создан из людей Сумата, които се намират хиляди години в един паралелен на нашия свят. которые проживают тысячи лет в параллельном мире. И това е един генофонд. И этот генофонд, Той съществува ли сега? он сейчас продолжает существовать. Я абсолютно убежден, что Убеден съм абсолютно, че този фонд продължава да съществува и в последната ми книга, дай Бог да я преведат на български, там е описано царството на мъртвите. Това е генофонда на човечеството, но в по-мощен вариант. И там има свой собствен живот. А когато говорим мъртви, ние виждаме мъртвия човек. В Тибет считат, че мъртвия е труп, но мъртвия с голяма буква се възприема в Тибет като човек, който се намира в особено състояние, т.е. той е представител на генофонда на човечеството. И извън всяко съмнение, аз съм убеден, че съществуват в дълбоките подземия на нашата земя, не само на Тибет, но и на други места на земното кълбо. Неотдавна направих едно такова светотатство. Изровиха един бурятски учелник, монах. И този бурятски монах, когато са започнали да отварят тялото му, той се е оказал практически жив. Тези десетки години, в които той е лежал в гроба, а той е седял в позата на Буда, не са подложени на разпад неговото тяло. И той вероятно е бил в това състояние сапати. И затова трябва много внимателно да се отнасяме към това. А кой контролира този генофонд? Кто контролирует этот генофонд? Я думаю, генофонд контролирует Мисля, сама Шамбала. Че Шамбала контролира този фонд. Възможно ли е отделна държава или личност, земна личност, да контролира генофонда? Не може. Генофонда се контролира само от Шамбала. И Шамбала е създала тези тъй наречени психоенергетични бариери в Сумати пещерите. Тоест, никой не може да проникне към генофонда. Няма такива технологии, няма такива сили, които биха могли да пробият. Ние намерихме достатъчно много сведения за това, че китайците, когато окупираха Тибет, са се опитвали да проникнат в Сумати пещерите. Цял един полк се е опитал да влезе в една Сумати пещера и всички полудяха. Всички полудяха до един. Но веднъж има едно такова сведение, те все пак са успели да преодолеят такава бариера и да извадят оттам двама огромни мъже на ръст 5-7 метра, които са били втвърдени, те са били в Сумати състояние. Това са атланти от уния времена. И те веднага ги обесили, защото са знаели, че те всъщност живеят. Ето, това са сведенията. Но опитите да се преодолеят психоенергетичните бариери още никога, освен този единствен случай, не са се увенчали с успех. Едната от пещерите се охранява от слепота, който влиза, ослепява. Друга пещера онемяват ръцете и краката. Третата пещера възниква чувството на страх, на негодование и ако влезеш още малко навътре, умираш. Тези фини енергии действат по такъв начин, че не позволяват никаква възможност на хората да проникнат вътре. Шамбала е много по-силна от нас. Тя би могла да унищожи целия свят, но тя е добра. Шамбала, това е общество на най-добрите от най-добрите. Това е младолико дружество, общество. То е създадено от всичките 5 човешки раси. Там сред тях има ангели, има и призраци, т.е. представители на призракоподобната форма на живот.
Там са и ларийците, 20-метрови мъже, и атлантите, 7-8 метра, и наши представители има, арийци. Но там са най-добрите от най-добрите. А най-добрите, това са преди всичко добрите. И това е най-главно. Благодаря ви, Ернст Едвигатович. Професор Ернст Молдашев, автор на сензационните книги "От кого сме произлезли" и "Трагичното послание на древните", разбунили българската читателска публика. Учен със световна известност, извършил първата в света успешна очна трансплантация и изобретател на уникалния биоматериал алоплант, стимулиращ регенерацията на човешките тъкани. Нашето момиченце на 2 години и 2 месеца изстрада от ретинопатия на недоносеното дете 4-та степен. Лявото й око не подлежи на операция за залепване. Вграждането на алоплант би ли подобрило състоянието на окото? Семейство Борисови, Русе. Отговорът е съвсем кратък. Може, но това е много продължителна процедура. Значи първо една голяма операция, след това няколко по-малки и след това продължителен период, в който детето се учи да вижда. Може, защото ние имаме голям опит в оперирането на ретинопатията при недоносени деца. Възрастта няма решаващо значение, но най-подходящия период за операцията е между 2 и 4 години. Лекува ли се дегенеративната пигментация на ретината? Марина Шопова, Пловдив. Да, имаме много голям опит в лечението на това заболяване и постигаме отлични резултати с помощта на технологията на алопланта. Вашето изобретение помага ли за възстановяването на човешките тъкани? Михаил Лазаров, село Долни Вадин. Естествено, започнахме именно от окото, но сега този метод се разпространира върху всички човешки тъкани. Могат да се регенерират и кости. Особено голям опит имаме в регенерацията на челюстната кост. Докъде е стигнало клонирането на очи? Мартин Янков, село Студена. Моята трансплантация на окото всъщност представлява клониране на окото. Защото новото око започва да се развива като в майчината утроба. И то продължава да расте, както расте по време на бременността. Така че моята трансплантация на око по същество представлява клониране на окото. Възможна ли е трансплантация на око при глаукома? Милена Петрова, Созопол. При глаукома трансплантацията все още е невъзможна, защото зрителният нерв умира. Ние присаждаме око, но го прикрепваме към зрителния нерв. А при глаукомата зрителният нерв умира. За сега не може да се направи трансплантация на зрителния нерв, но има определени индикации, определени надежди и затова е много вероятно в скоро време да успеем да направим нещо. Според вас излиза, че истинското предназначение на египетските и другите пирамиди е да съхраняват шар, кръговете на праната, на жизнената сила. Топчета, добре. Какво може да направи, какво може да постигне праната? Вие казвате, че тя може да постигне материализация и дематериализация. Какво имате предвид? На кого? На човека ли, например? Вижте, аз ще изпреваря малко нещата, макар че това не е публикувано още в моите книги. Съществуват едни такива сфери. Моят приятел Юрий Иванович Василев, герой от моята книга "В търсене на града на боговете", ние бяхме с него в Египет и там открихме вътре в пирамидата много сфери. Тези сфери са с различна големина, колкото топка, по-големи, по-малки, много са различни.
Това са тъй наречените сфери прана, или иначе казано сфери на жизнената сила. Аз мисля, че това са информационни сфери. Поне върху всички рисунки, върху стените, върху скалите в долината на фараоните, тези сфери са показани до конвеерите, където се сглобява човешкото тяло. Там са показани отсечени ръце, крака, части от тялото. Те всички се намират върху конвеер. И ако отидете в Египет, ще видите това, то се вижда. Археолозите не могат да се отърват от собствените си представи, а те са много различни. Не могат да се откъснат, също както Дарвин смяташе, че маймуната е дала човека, а аз мисля, че маймуната е произлязла от човека. Във всички религии е посочено, че Бог е създал човека първо, а след това някои хора са се превърнали в маймуни. Та тези сфери прана, върху тези конвеери за сглобяване на човешкото тяло, съществуват в долината на фараоните в Египет. Има ги навсякъде. Върху конвеера се виждат части от тялото, а до конвеера, до определена част от тялото, се намират тези сфери, много сфери. Аз мисля, че това са специални живи същества от много мощно ниво, които са способни да поемат в себе си цялата информация от, например, отрязания крак на човека. И виждате върху конвеера, нали, се движи един крак. И като съберат тази информация, те могат да предадат тази информация във водата. Защото там са показани още и съдове във формата на крак, на ръка. В тези съдове се налива вода и тази вода се запълва с информация с помощта на сферите прана. Нали, първо трябва да се създаде водно тяло, а след това върху това водно тяло се извършва материализацията на всички клетки по тази програма. И това са програмите за живот. Това са сферите прана. Какви са другите възможности на праната? Изброявайте някои. Подмладяване, изграждане на нови или цели органи, съживяване. Това означава връщане от смъртта. Така ли да разбирам? Вижте, да върнеш от смъртта, да оживиш, това е един въпрос принципен, теоретичен въпрос, имайки предвид всички моменти с феномена сомати, т.е. способността на хората да се самоконсервират. Имайки предвид това, което е показано по стените на гробниците на фараоните в Египет и други неща, отчитайки съществуването на сферите прана, които ние видяхме, има ги на нашите снимки. Те летяха около нас, тези легендарни сфери прана. То такава възможност съществува, но не ние можем да реализираме това. Това може би могат да го реализират хората от паралелните светове, но това ще стане. Аз ще повторя още веднъж една дотегнала ни истина, че всичко зависи от степента на доброто в света, от степента на доброто и злото в света. Работата е там, че ако се вгледате в тези египетски статуи, ако внимателно ги разгледате, ще видите там едни бради, шлемове. Те всички са вързани с ремъчета. Това са всъщност устройства. Тези устройства дават възможност на човек да използва енергията на мозъка, т.е. да използва психическата енергия. А психическата енергия се повишава с помощта на заклинание. Например, когато аз гостувах на Саи Баба, това е знаменития Саи Баба в Индия, то ми казаха, че Саи Баба умее да материализира пепела и ориза. Той знае заклинания с числа 9, 3, 5, 7 и още не знам какви други заклинания съществуват. Тези заклинания или мантри, както ги наричат на изток,
те дават възможност да се реализира психическата енергия на човека, а именно да я насочиш в онази посока, където трябва. Ние сами не можем да си представим доколко ние сме мощна енергетична машина. Ето, великата Елена Блаватска казва, че човекът е микрокосмос в макрокосмоса. Значи микрокосмос на макрокосмоса. И към това трябва да се добави, че човек е най-мощната, най-съвършената енергетична машина в света. Учитайки това, с помощта на психичната енергия може да се срине планина, могат да се направят невероятни неща. Например, града на боговете във вид на огромни пирамиди е създаден, както е написано, с помощта на енергията на 5 елемента. А енергията на 5 елемента все пак се е реализирала с помощта на психическата енергия. Но, хайде, дайте на нашето човечество тези мантри. Опитайте да дадете на нашето човечество тези заклинания, които си прочел някъде и твоята психическа енергия става всесилна. Ти тогава можеш да убиеш човек на произволно разстояние с мисъл. На едно място в едно ваше интервю вие казвате, че изучаването на така наречените тънки енергии в Русия днес е получило силно развитие и поради това вие сте получили една подкрепа във вашите търсения. Какви са тези тънки енергии? Ще ви дам един пример, един експеримент. Експеримента на Горяев Търтишни. Това са двама академици, които направиха следното. Те създадоха своеобразен лазер. Неговия лазерен лъч танцува, така да се каже. И ето по пътя на този лъч те слагат една матрица и въвеждат в нея обикновена ДНК от кокошка. Това е един стандарт експериментарен и въвеждайки ДНК на кокошката, те си отиват вкъщи и сутринта се връщат. И виждат, че два картофа, и то небелени картофи, които случайно са били в стаята, изведнъж са прорасли. От всеки картоф е израснало стебло 10 сантиметра и на него като ябълки висят малки картофчета, само за една нощ. Тогава Георги Георгиевич Търтишни взел своя собствена сперма и сложил тази сперма в матрицата и включват този удивителен лазер, секрета на който не могат да разгадаят и до ден днешен. Него го знае само Георги Търтишни. И какво се получи? До него се намираше академик Горяев. С него нищо не се случи. А при Търтишни температурата мигновенно се вдигна до 41 градус, до максимума на човешката температура. Но най-любопитното е това, че температурата мигновенно се вдигна и в всички членове на генетичните му роднини. Братята, сестрите, далечни роднини, които и да са те, но важното е да са генетични. Тази температура се вдигна при тях на огромната територия на цяла Русия. Един от роднините му живее в Хабаровск, на далечния изток. Друг роднина живее в Украина, а пък той е в Москва. И температурата се вдигна при всички и се държа на това високо ниво цяла седмица. Какъв е единственият извод? Ако се вземе от познат с един остър нокът малко клетки от кожната тъкан на ръката му, да настържиш малко кожа и ако тази кожа се сложи в тази лазерна матрица, то може да се вдигне температурата на човека до 45 градуса и той ще умре. Ще умрат всичките му роднини. Това е ново оръжие.